Георгий, здравей! Ти много пъти ходил до Япония и според теб каква основна разлика японска джудо от българска джудо или от европейска джудо? И българското джудо като европейското джудо, по-бавно, по-силово, с малко по-различни техники, докато японското джудо наблягат повече на захвата ревер ръка. Има повече движение с краката и на тренировки момчета се борят по-свободно. А как так? На тренировки по-свободно, после излизат на състезание и... Еми, не знам, много силни са. Силната, ти се борил с много известните японски джудисти и нещо такова особено усеща ли от тях? Нещо, например, и ти физически подготвен много добре. Да. И ти имаш интелект за как построите среща и така. Но как? Некъде може би една има... Може би са много силни в захвата ревер ръка. И са много силни също така в партер. Така че, когато се бориш с японците, не трябва да допускаш да налагат техния стил и трябва да бъдеш предпазлив в партер. Благодаря.